Защо диджитал? Защо се занимавам с дигитален маркетинг? Дигиталната среда днес се развива бързо. Хората прекарват все повече време онлайн. Диджитал е доста динамична среда. Докато казвам това изречение, хората са направили 200 000 търсения в Google. Само в България около 70% от цялата популация на нашата държава е онлайн и около 50% вече ползват смартфони. Днес вече в световен план повече от половината маркетинг бюджети отиват в посока на диджитал. Диджитал всъщност отговаря на това, което правят хората. Дигиталният маркетинг е един от най-мощните инструменти в момента на съвремието на нашия 21 век. Всички ние сме чували за бързината на комуникация, която се случва там, за това, че той вече е най-качественият сапорт, за това, че ние винаги можем да се оплачем там и да получим максимално бърз отговор от брандовете. И можем да събираме данни с много голяма точност. И дава информация за това как може да развиеш своя бизнес. Той позволява много точна измеримост на това, което постигаме. Може да измерим всяко действие на нашите потребители. Ние имаме директна комуникация с нашите потребители, с хората, които всеки ден ни интересуват и които генерират ресурсите за нас. Онлайн маркетингът ти позволява да разбереш къде отива всяка една стотинка, която даваш за маркетинг. Значи диджитал работи. Той ви дава шанс да таргетирате много по-правилно вашата аудитория и вашето послание да достигне до правилната аудитория по много различни канали, като реклама в търсачките, SEO оптимизация, имейл маркетинг, социал медиа маркетинг, дисплей на реклама и така нататък. Не знаем колко са посетителите, дали идват за пръв път или са лоялни клиенти в нашия сайт. Digital вече минава над телевизионната реклама като инвестиции, което ясно показва, че големите компании се ориентират на там. Най-горещата тема и най-горещия подход в маркетинга, това е дигиталния канал. Дигиталният маркетинг е бъдещето на маркетинг и рекламата. Успешен в момента без Digital е изключително трудно. В момента има огромна липса на курсове, които позволяват на хората да пипнат нещата. Тази програма, която предстои, е концентрирана изцяло върху дигиталния маркетинг. Софтуер и Digital е нещо специално. Казвам го съвсем откровено, защото никога до сега не се е случил такъв проект. И това да бъде обединено в само 6 месеца. Кратък срок, за който може да промените себе си, своята представа за маркетинг, своите знания и да изградите своя бизнес или своята кариера.